Град с тъпото, град с тъпото. Не знам откъде е това момче, колко години минаха в този форум си чати там и приказва глупости, а, някакви маломщини, ден и нощ в чата с различни профили влиза. Този човек е тръгнал да обяснява кое какво. Ма ти нямаш социален живот, бе, отрепка. Ти нямаш социален живот, бе. Нещастник. Айде, къде си? Кажи къде си да дойда. Кажи, чакахте на парка на Кристал. 1 час съм те чакал. Тапанар. Тапанар такъв. Той ще да тръгне да обяснява на мене кое какво е и защо. Ти си нямаш идея на къде се намираш, ще тръгне да ми говори всичките там, къде сте отрепки. Всички отрепки. Феса меса. Феса може да е всекъв, ама не е прост човек. Това нещо трябва да го разберете. Всички трябва да го разберете. Разбираш ма, Боклок.